Пеперудената кожа, известна още като епидермолиза булоза, е много рядко кожно заболяване, което засяга само няколко хиляди души в света. Състоянието се характеризира с крехкост на кожата, придружено от мехури, които се развиват и от минимална травма. Мехурите се разкъсват и прерастват в рани, които сълзят, сърбят и болят, при привидно безобидни действия, като излагане на слънце, триене на кожата, надраскване или дори използване на лепенка. По-настоящем няма лек за това заболяване. Здравейте, аз съм Георги и съм на 9 години от Перник. Какво ще ни разкажеш за себе си, Георги? Кажи първо в кой клас? Аз съм в 3 клас А. В кое училище? В училище Иван Милски. Как се казва класната ти? Класната ми се казва Атанасова. Добра ли е госпожа Атанасова? Да, много добра и много ни помага. Разкажи ми за заболяването ти, Гоги. Как се казва? Моето заболяване се казва пеперудена кожа. Знаеш ли защо се казва така? Защото е много крехка, точно като на пеперуда. И трябва да бъдем много внимателни. Да, и трябва всички да бъдат много внимателни. Разкажи ми как минава един твой ден. Сутрин като станеш, как минава денят ти? Какво правиш? Аз сутрин като стана. Първо, че да кажем, аз не мога да ставам. Или? В смисъл, как така? Разкажи ми. Не съм свикнала да стана рано. Аха, не обичаш да ставаш рано. Не обичам да ставам рано сутрин, но се налага и ставам, закусвам. Отивам на училище, след училище малко на разходка, прибирам се, ядем малко и си почивам и после домашните и така. Колко често ти се сменят превръзките? Ти под дрехите имаш превръзки, нали така? Или през един, или през 2 дена. Кой ти сменя превръзките? Мама ми ги сменя. Колко време отнема смяната на превръзките? Смяната на превръзки отнема около 1-2 часа. Това ли е най-болезненият момент за теб? Да. Тогава те боли най-много? Да. Всеки път има скандал. Защо? Заради болката ми. Ти смяташ, че тя го прави нарочно ли? Не смятам, че го прави нарочно, просто аз не мога да търпим. И като много почва да ме боли, аз просто се развиквам, но тя ми казва да спрем да викам. Но аз не мога, защото мен си ме боли. Кое ти помага в тези моменти, когато най-много те боли? Сещаш ли се за нещо? Няма такова нещо, но понякога тата идва да ми държи ръката и да ме гади. Иначе ако не, той няма друго нещо. Той ли е твоята опора? Да. Как премина първият ти учебен ден? Първият ми учебен ден от началото, като
за първи път влезнах в училище и мина малко по-тежко от очакваното. Притесняваше ли се? Малко, да. От какво? От това как ще те приемат децата ли? Да, това ще ме приемат децата. А те как те приеха? Те ме приеха много добре от самото начало и вече ми помагат с всичко. Днес с мен е един от най-важните хора след семейството на Гоги. Здравейте, ще ни се представите ли? Здравейте, казвам се Кръстинка Атанасова, съм класната ръководителка на Гого. Как разбрахте вие за Гоги, че ще имате дете с специално състояние в класа си? Ами след като мина процедурата по прием на заявления за бъдещи първолаци, разбрахме, че семейството на Гого е избрало нашето училище, където той да се обучава. И бяхме информирани ние, учителската колегия, за това, че в потока ще има дете с пеперудена кожа. Нещо, което ни притесни, защото никой от нас, включително и аз, признавам си, не знаех абсолютно нищо за това заболяване. И когато разбрах, че Гого ще бъде мой ученик, много неща прочетох, информация потърсих във всички възможни източници, но най-полезното за мен беше изсценираната от директорката среща, на която специалният екип от психолог, ресурсен учител, аз се срещнахме с неговата майка. На тази среща тя ни разказа за състоянието на Гого до момента, разказа ни за общото му физическо състояние, разказа ни как преминава неговото ежедневие, какво може и какво не може, на какво трябва да обърнем внимание. Тази среща беше много полезна, защото ни даде така яснота за нещата, с които ще се борим в ежедневието в училище. След това имахме родителска среща с родителите на децата от класа, на която аз ги информирах, че в класа ни ще има пеперудено дете и ги помолих да разговарят вкъщи с децата, да им обяснят, че Гого не е опасен, че заболяването му не е заразно, че не трябва да се притесняват от него. И те съдействаха всички, те поговориха с децата си. А с децата отделно имахме разговори. В първите дни на първи клас, когато Гого вече си беше тръгнал след учебни часове, аз им казах, че могат да ми зададат каквито искат въпроси. И в край на краищата те ми зададоха само 3 въпроса. Първият беше дали заболяването му е заразно и дали е опасно за тях. Аз им казах, че това заболяване не е заразно и че никой от тях няма да се разболее от тази болест. Другият въпрос, който ми зададоха, е дали Гого изпитва болки. И аз им казах, че Гого изпитва болки от мига на раждането си, че неговото ежедневие, неговият живот до момента е свързан с болка, т.е. той ляга и става с болка. Третия въпрос, който ми зададоха децата, е дали Гого ще бъде излекуван. И аз им казах, че лекарите правят всичко възможно да облегчат неговите болки и страдания. От този момент нататък нищо не са ме питали децата. Те приеха Гого, някои бяха по-затворени, други го приеха с широко отворени обятия, макар че всички бяха инструктирани да не го доближават твърде много, да не го докосват, да не го пипат по никакъв начин, защото децата обичат да споделят чувствата си, прегръщайки, докосвайки се. Това беше абсолютно забранено спрямо Гого. Много бързо те свикнаха с това, че трябва да го пазят и освен, че го пазят, те се научиха и да общуват с него. Първоначално много плахи бяха опитите им да завързват разговори. Лека по лека и той се отпусна, и децата се отпуснаха, започнаха да търсят връзка с него в училище, започнаха да се грижат за него.
в междучасията му помагат му по време на час, когато видят, че аз не съм забелязала, че химикал или молив или някакво помагало е паднало или не е отворено на нужната страница, без да ги подсещам, децата стават, отиват до него, подават му каквото трябва, връщат се на мястото си, часът продължава. Гого разцъфна в сравнение с това, с което дойде като емоция в първи клас. Той трудно създава приятелства, защото до сегашния му живот е преминал предимно в болнични заведения и в компанията на възрастни хора. Трудно му беше да се отпусне, да опознае децата, да се научи да общува с тях, но със всеки изминат ден той има все повече и повече контакти с тях. Има вече приятели в класа, с които се забавлява извън училище, канят го вкъщи на гости, ходи на партита. Просто свикнахме с Гого, той свикна с нас и всички деца могат да кажат, че го обичат, че се грижат за него, че му помагат и го приемат такъв какъвто е. И неговото състояние всъщност им даде един много ценен урок за това да са толерантни, да помагат, да се грижат за другите, да са съпричастни. И това е един безценен житейски урок, който Гого предаде на своите съученици. Смятате ли, че любовта лекува? Разбира се, че любовта лекува. Не физически. Тя лекува душите ни. А Гого получава много любов от своите съученици. И това, че те го приеха такъв какъвто е, че го харесват и че го обичат такъв какъвто е, за него беше много важно. И това му дава криле, защото всички виждаме колко му е трудно, всички виждаме как елементарни и завършени дейности него го затрудняват. Но благодарение на помощта, която получава и подкрепата от своите съученици, той като малък войник просто не си позволява да се отказва. Той иска да бъде като тях. Той се стреми да работи с тяхното темпо. Стреми се по нищо да не се различава от учениците си. И това е нещо, което не го пишат в книгите, нещо, което не ни учат, но децата са много мъдри. Децата са много щедри, когато дават. Гого получава от своите ученици една истинска, чиста, неподправена обич, с която, надявам се, дните му са малко по-светли и му е по-леко на сърчицето. Днес гостуваме на класа на Гоги. Здравейте! Здрасти! Кой ще ми разкаже за първата си среща с Гоги? Ти си, как се казваш? Аз съм Мария и първата ми среща с Гого не очаквах да имаме детенце в класа с проблем и го приехме много добре целия клас. Аз от първия ден му помагах за изваждане на учебници, като му падна нещо. И бяхме много мили към него. Имаш ли нещо, което да те притесни в Гоги? Не. Външния му вид? Не. Това, че има рани? Притеснява ли те по някакъв начин? Не. Казвам се Белослава и първата ми среща с него много ми хареса, но ми стана малко тъжно за него, защото неговия външен вид, не знам колко го боли, но със сигурност не му е приятно. Аз не знаех, че ще имаме такова дете. Притесних се, защото не знаех какво му е на него. Не съм срещала такива деца и заради това малко се притесних. Беше ми първата среща с него. Но после видя, че не е страшно. Да. Притесняваш ли се как ще комуникираш с него? Малко. Ама иначе започнахме да си говорим. Всички деца от класа му помагаха. Първо мислех, че се наранил от някакъв акцидент, но мама после ми каза, че има поперодена коша.
Ние помагаме на Гого, като му изваждаме учебници. Ако не е написал нещо, му даваме тетрадките да го напише в междучасието. Ако нещо му е паднало, му го вдигаме и с тези неща му помагаме. Вие сте 3 години заедно, нали? Да. Той включва ли се в игрите си с вас? Да. Добър приятел ли е Гоги? Да. Какво те кара да се усмихваш? Всичко накара. А какво те натъжава? Болката. Освен болката и че като гледам другите хора какво ядат, искам и аз да ям, но това ме натъжава. Като се оправиш и какво ще ви, кое е първото нещо, което ще си вземеш да ядеш? Някакъв си бургер. Сърдиш ли се понякога на Бог? Не. Не си му сърдит за това, че точно ти преминаваш през това изпитание? Не. Защо? Защото знам, че това не е мисията и няма друг избор. Това не е пътя. Вярваш ли в доброто? Вярвам, да. Срещаш ли добри хора по пътя си? Срещам, да. Кой е най-хубавият ти спомен до сега, който имаш? Най-хубавият ти момент? Най-хубавият момент ми е в самолета. В самолета? Когато излиташ или когато кацаш? Когато излизаш. Какво обичаш да правиш, когато си по-свободен, в свободното ти време? През повечето време, като съм свободен, обичам да си почивам. Ако можеш да напишеш книга, за какво би се разказвало в нея? Тя ще се разказва за моето здраве и ще искам да науча хората да приемат другите хора каквито са, не са по-различни от тях. Външния вид мислиш ли, че определяш за хората? Не. А кой е най-трудният ти момент, през който си преминавал до момента, най-голямото ти изпитание за тези 9 години? Най-трудното ми изпитание е моята голяма болка. Знам, че 3 месеца си бил в болница. Да, бях и там е трудно, но аз вече свикнах. В първия момент, в който гледнах 50 хемоглобина пулс. Уха. Свиква ли се с болката, Гоги? Аз по принцип стая на раните не, но да кажем, примерно, защото на мене ми слагат на главата абокати, с това се свиква. Но с тази на раните не. Плачеш ли понякога? Доста често като наболи. Кой е до теб в тези най-трудни моменти? Мама или татка. А имаш ли приятели? Не съм на приятел. Приятели нямаш? В училище нямаш ли? Имам мамата. Тоест така по-близки приятели няма? Да, по-близки. Има ли нещо, от което се страхуваш? Не, Ти си безстрашен? аз съм безстрашна. Кое е любимото нещо, което обичаш да правите с семейството ти? Да, обичам като отидем с тях на морето. На морето? Да. А ти какво правиш в морето? Ти в момента не можеш да се къпеш, нали? Защо не можеш да се къпеш? Реших да се Аха. Надуваем. Да. И можеш да седнеш вътре и да плуваш в морето. Нали така? Да. Готино. Като И те... с пясъка мога, нали, сега. А не те ли полят раните, като играеш с пясъка? Не, той не ми влиза в раните. Какво е първото нещо, което искаш да направиш, когато се излекуваш, когато ти минат раните? Когато се лекувам, първото нещо, което искам да направя, е да влезна и да се изкъпя с топла водичка. Топла водичка. С студена няма да е хубаво. Това само да става на пресъбъща. Какво само? Само да става, зарано става. Да, абсолютно. Аз мразя да ми е студено.
Колко време не си се къпал Гоги? От кога? Не знам. Горе-долу? Горе-долу. Месец, два? Повече. Повече сега. Болят те раните, затова ли не се къпеш? Да, много ме болят. Не мога да се скъпя, въпреки че го искам. Смяташ ли, че живота ти е игра на волята? Да, смятам, че е игра на волята. Волята ли е най-силното, което ти помага да ставаш всеки ден и да продължаваш? Да, воля. А любовта, мислиш ли, че лекува? Любов. Какво е за теб любовта? Като чуеш любов, за кого се сещаш? Чуя любов се сещам за мама, тата. Ако има място, където можеш да оставиш своето послание към хората и те да го видят, какво би им написал? Бих им написал да са много добри и да приемат различните хора според външния вид. Юле, разкажи ми за Гого. Как премина бременността ти с него? Имаше ли проблеми? Не, бременността с Гого ми мина много добре. Нормална бременност. Роди се нормално. И какво се случи след като роди? Още след самото раждане Гоги се роди нормално. След самото раждане акушерките установиха, че има 2 мехурчета на тялото му. Питаха ме дали съм имала някакви заболявания, инфекции през бременността. Отговорих, че не съм имала, че всичко е било нормално. И те го взеха за преглед. Неонатолозите да го прегледат. Казаха, че се съмняват за някаква вътреутробна инфекция, която най-вероятно ще изчистят бързо. В последствие вече състоянието му доста се беше влошило, тъй като по това време, когато той се роди, в нашата болница все още повиваха бебетата и от самото повиване, от стягането на пелените, Гоги беше станал целия в мехури и в рани. Бяха ни отделили в отделна стая, тъй като ни казаха, нали, че той се влошава, не могат да установят какво му е и ни отделят в отделна стая, за да могат да предотвратят евентуално разпространение на инфекция в родилното отделение. В последствие вече един ден аз го разпових, тъй като много плачеше и тогава видях, че той е наистина много зле. Никой не ми беше обяснил до този момент как изглежда той под пелените. Пелените ги сменяха акушерките. Ние изобщо майките не разповивахме бебетата да им сменяме пелените. И тогава всъщност аз видях под пелените той колко е зле наистина. Кой ти съобщи за заболяването? Същата вечер дойде при мен дежурния лекар, каза ми, че са разговаряли с лекарите от болницата по педиатрия в София и трябва детето спешно да се преведе в клиниката по неонатология, тъй като има доста сериозни инфекции и състоянието му се е влошило. Аз, разбира се, съгласих веднага да го преведат. И така, взе го една акушерка и го откараха през нощта в педиатрията. Аз останах сама в болницата, тъй като в това отделение се приемат само единствено бебета без майките си. И през същата тази нощ, докато се чудех какво става и обикалях по коридорите, една акушерка ме видя и тя сподели с мен, че се съмняват лекарите за заболяването на Гоги, за пеперозена кожа или медицинския термин булозна епидермолиза. Това е следващия ми въпрос. Ти си носител на гена, е генетично заболяване? Заболяването е генетично, да. Последващи изследвания установиха, че аз съм носител на гена. И кой ти помага в грижата?
В грижите за Гого ми помага моето семейство, мъжа ми Наско, майка ми и баща ми. Те са ни изключителна подкрепа и опора. Ходят с Гоги на училище. Майка ми е всеки ден в училището с него като придружител. След това заедно пишат домашни и учат. И полагат доста грижи за Гоги. Кой е най-трудният момент, през който си минала? Най-голямото изпитание? Това подложено за тези дни. Знам, че 3 месеца сте били в болница. Да, може би тогава беше... Първото голямо изпитание беше, когато след раждането преведоха Гоги в педиатрията. Аз трябваше да остана сама в болницата и да се прибера вкъщи да ми изпишат без бебе. Нали, това е доста труден момент, защото реално не знаехме какво ще се случи с Гого. Нямахме възможността да ходим да го виждаме всеки ден. 2 пъти седмицата имахме възможност да го виждаме и получавахме информация само единствено по телефона между 12:30 и 1. Това беше. Следващия тежък момент беше престоя ни с Гоги в болница, в интензивно отделение, тъй като състоянието на Гоги беше доста влошено. Преди малко, като се говорихме с Гоги, той ми сподели, че най-често се карате, когато му сменяш превръзките. Това няма как да не се случва. Предполагам, че за тебе като родител е много тежко да гледаш как детето ти страда и самият ти, че трябва да му причиняваш болка. Колко време отнема смяната на превръзките? Смяната на превръзките отнема между 2 и 4 часа. Средно 3 часа и половина. 2 часа всъщност почти не повечето пъти е от между 3 и 4 часа. Как превъзмогваш чисто психически? Не го превъзмогвам. Знаеш просто, че трябва да стане. Да. Срещате много добри хора по пътя си. Да. Разкажи ми за доброто, което срещате. Вярваш ли в доброто? Разбира се, че вярвам в доброто. Доброто е наистина в основата на света. Срещаме още повече добри хора, които желаят да сбъднат мечтите на Гоги, които искат да му помагат, искат да подобрят неговия живот, искат той да бъде щастлив. Наистина да се чувства щастлив, значим и всички да повярваме, че мечтите се сбъдват. Колко излизат консумативите на месец? Колко са ви разходите за Гоги на месец? Разходите, за съжаление, в последно време нарастват и вече стигат някои месеци до 4000 лева. Юлия, как би описала любовта? Мога да я опиша. Любовта се чувства във всяка клетка на тяло. А смяташ ли, че любовта лекува? Да. Разбира се, че смятам, че любовта лекува. Още от много мънички ни учат, че целувката по бузката, по ръчичката, по кръченцето е лекарство за всяка болка. Наистина любовта лекува. Липсва ли ти онзи момент, в който да можеш да го прегърнеш много си? Да, липсва. Юлия, има ли някой, на който искаш да благодариш за всичко това, през което сте минали до момента? Искам да благодаря на Наско, че заедно винаги се справяме в тежките моменти, се подкрепяме. Искам да благодаря на майка ми и баща ми, мамо, тате, благодарим ви от сърце. Още искам да благодаря на всички добри хора, които срещаме ежедневно по пътя си.
всички хора, които ни подкрепят, изпращат любов и много положителна енергия към нас. И също така искам да благодаря на родителите на Наско, които за съжаление вече не са сред нас, но аз съм сигурна, че по един или друг начин те ни подкрепят и също ни изпращат любов. Боги, за какво мечтаеш? Аз мечтая заедно да отида в Италия. Къде в Италия искаш да отидеш? Още не знам. Там, при Сафари парка искаш? Да, при Сафари парк. И кое животно искаш да видиш най-много? Най-много искам да видим жираф. Искаш ли да благодариш на някой, Боги, за нещо? Искам да благодаря на Васко, че можеше да ми избъдне моята мечта за Айфеловата кула. Хубаво ли беше там? Да, много. Това ти беше най-голямата мечта, нали? Да. На кого искаш да благодариш, освен на Васко? Искам да благодаря, освен на Васко, на всички други хора, които искат да ми помогнат, и на Сашо, който е пиян. Кажи къде ще ходим като оздравееш? И като оздравееш ще ходим на дискотека и там ще пее Крис. Така, пък майка ти ще ни танцуват с баща ти, нали? Да. Знаеш ли какво означава да паднеш духом? Да спреш да вярваш. Ти има ли си такива моменти, в които спираш да вярваш? Да, като преживявам доста тежки болки, падам вече дух. И какво ти помага да се изправиш? Вярата.